След новините в 8 продължаваме с рубриката Актуално. Първата тема, която поставяме, е свързана с един скандал, който гръмна в университетска болница Свети Иван Рилски през изминалата седмица. Мой събеседник по темата ще бъде председателят на Българска асоциация за защита на пациентите, господин Пламен Таушанов. Добро утро, господин Таушанов. Доктор Хасарджиев моли да бъде извинен. Той също трябваше да присъства тук като председател на Националната пациентска организация, но за съжаление лични причини няма да успее да дойде така или иначе. Господин Таушанов, с няколко думи за все пак за зрителите, които не са запознати, можете ли да разясните какво всъщност се случи, откъде дойде този скандал? Ами, аз не бих могъл за краткото време, което тук сме, да разкажа подробно откъде идва скандал, но зад протестите на различни групи в болницата, едната на неврохирургичната клиника, оглавявана от професор Бусърски, и другата от останалите клиники, които също пък правеха контрпротест и така нататък. Общо взето, ябълката на раздора се корени малко по-дълбоко. Тя се корени в това, че бяха лишени с промени в Закона за здравето лекари в тази болница и въобще в цялата страна да може да се договарят с пациенти да си закупуват консумативи в посочени от тях фирми. Говориме за много пари, които, разбирате... И нередности. Естествено. Значи, ние говориме при една средна заплата в България около 500 лева. Как може вие да закупите консуматив за 2000? 5000? 10 000? По-късно се оказа и от други медии, които отразиха това, че ако консуматива струва 100 лева, пациента заплаща 1000. По принцип е забранено и преди тази промяна в Закона за здравето, права на пациенти, член 86, да се пращат пациенти в разни фирми да закупуват с нелегитимни документи, с визитки на представители на тези фирми и така нататък. Тъй като имаме много оплакали се пациенти по повод употребени клапи тук в главата, имплантанти, няколко пъти престерилизирани и така нататък. Случаи, които са стали известни извън Европейския съюз, където хората са отишли да се лекуват. И това не е практика само в тази болница. Тази практика съществува и в Пирогов. Това не е причината въпросните камери да бъдат инсталирани? Не, тая причина там за камерите не съществува. Тя е извън това. Защо излезе това повече на дневен ред като проблем? Първо се пробва възможността... Този скандал го имаше, но така на заден план. Имаше там една декларация преди това на 20-30 лекари от тази неврохирургия. По повод на това, вие нарушавате правата на пациентите, след като ни давате те да отидем и ние с тях да се договориме и да си закупат еди какво си. Първия, понеже това не мина, тъй като има и промени в закона, се акцентира върху камерите. Като тук вече започнаха да се разтягат какви ли не локуми на тази тема. От разбиращи, неразбиращи, обективно, субективно и така нататък. Защо прокуратурата се намеси в този скандал? Прокуратурата не се е намесила. Прокурор разследва болниците с камерите, медицински одит... Не, чакайте да не бъркаме понятията. Значи медицински одит разследва... Конкретно случай... По-скоро той не разследва, значи медицински одит няма функции да разследва. Той извършва проверка, за да установи дали в тази болница се извършват от един опериращ екип в рамките, примерно до обяд, няколко операции. Такива вече са констатирани от медицински одит през януари. Там се констатира, че са извършени от един и същи екип в един и същи ден 3, 4, 5 операции. Всяка с продължителност 2, 5, 7 часа. Имаме рекорд, забележете, през април
опериращия екип извършва 10 операции. Всяка с продължителност 5 до 6 часа. Тоест, проблемът... Два са проблемите, но доколкото разбирам от вашите думи, се шуми около по-малкия проблем. Естествено. А по-сериозната схема, която разяснихте в самото начало, е свързана с консумативите. С консумативите. Но този въпрос, и практиките, които този въпрос за надписването на екипа, че е извършил N брой операции, е много опасен. Тъй като пациента, аз мога да ви прочета нещо дори. Така, предвид в това, че в клиниката по неврохирургия голяма част от пациентите правят избор, да не забравяме, избора сега е 700 лева. До нова година, до нова година беше 2500. Тая практика не е от вчера. Представете си предишните години колко са дадени на екип. Това компрометира и избора на пациентите, тъй като не е възможно един оперативен екип, избран от пациента, да прави няколко операции едновременно. И още една там констатация през януари, колко е голям правилника на клиниката по неврохирургия. Той не отговаря на изискванията на наредба 49 на МЗ, тъй като е само от една страничка. Ето, така една страничка, това е правилник. Ясно. Добре, за да затворим този проблем и да се върнем към по-сериозния, този медицински одит е назначен именно за този проблем. Не. Този медицински одит е назначен изобщо да проверява всички. За цялостна проверка, така? Да, за цялостна проверка. Той си проверява рутинно някои неща. И очакваме да чуеме... Това рутинно прозвуча все едно ще бъде замазано. Отгоре. Нека да го чуем. Не трябва да предрешаваме. Трябва да излезе следващата седмица. Не трябва да предрешаваме. Не, той трябваше да излезе тази вече. Не следващата, а тази. От вчера информация ви давам, че ще се произнесе окончателно Изпълнителна агенция медицински одит следващата седмица. Поне така е излязло като решение. Друго интересно, което искам да кажа, заплахата, че ако видите ли някои много известни специалисти напуснат тази клиника, пациентите няма къде да се лекуват. Това е също несъстоятелно. Мога да ви изброя поне 10 лечебни заведения в страната с специалисти, където пациентите могат да се лекуват, на които Българска асоциация за закрила на пациентите има доверие. Да ви ги изброя. Все пак и пациентите да разберат. Доктор Гецов във Велико Търново, доктор Попов в Стара Загора, доктор Енчев във Варна, доктор Кабаков в Сливен, доцент Попов в Исул, доктор Христов Инаков в Окръжна болница Света Ана, доктор Цеков Токуда, доктор Захаринов и доцент Габровски в Пирогов, и да завършим списъка с доцент Евтимов и професор Романски, който избяга от тази болница във ВМА. Тоест алтернативи има. Интересно ми е във връзка с тези два скандала, какви са позициите на първо място лекари, директор на болницата, и отстрани Министерството на здравеопазването в лицето на доктор Константинов, който подкрепи директорът на болницата в мерките, които той е взел. За позициите на лекарите може да си говори лекарския съюз. Аз не мога да говоря от позицията на лекарите. За позицията на министерството... Аз говорих с тях, между другото, те все още нямат официално становище. Ще изчакат всички проверки, тогава ще заявят... Естествено. Те и когато стане лекарски инцидент и медицинска грешка, не се произнасят. Не бързат. Изчакат да завърши следствието, което обикновено трябва няколко години, и евентуално могат да се произнесат. Добре, останалите позиции коментирайте. Останалата позиция, тъй като на лекарски съюз нямаме позиция, а останалите позиции на министъра ние подкрепяме неговата позиция, че трябва да се сложи край на подобни нерегламентирани практики за снабдяване с консумативи на пациентите, тъй като, давам ви един пример, много прост. В друга болница са използвани съшиватели при операция на тумор на дебело черво. Пациентите си платили 1600 лева за 2 съшивателя. Дали са употребени, те първа следствието ще установи. Но това, което е факт, пациента се усложнява. Операцията се извършва тази година в януари, през януари. Усложнява още след 15-20 дни. Има след един месец
скенер, където очевидно има абсцес. Влиза 4 пъти в другата болница. Накрая почива. На 6-тия месец. Тези съшиватели никой не знае какви са. Хората си платили за все едно, че са най-добрите. В сигурност, обаче, те не са. Тоест, най-иновативната фирма, която предлага съшиватели, няма казвам името, държи 1% от пазара на съшиватели. Масово, над 90% са китайски боклуци, които обаче не струват 800 лева, които струват 200. И оставете всичко това, тая материалната част да я махнем. След като се е получил проблем, след като има явно усложнение, след като има абсцес, да бъде така добър този, който е взел парите, да си ревизира нещата и да се поправи. Това обаче не се случва, защото някои лекари са се самозабравили. Как се прекратява една такава практика? Окей, здравният министър подкрепя усилията в тази посока на различните директори на болници, но как се прекратява една такава работеща схема, след като реално те ги насочват? Споменахте визитни картички, отидете тук, платете тази сума. Те ги притискат. Значи, първо... Точно този момент как се доказва? Те са притиснати. Хората имат нужда. Ма как? Ето сега същите хора, които са пострадали от случая, за който ви говоря в Пирогов, са подали жалба до прокуратурата, обърнали се към нашата асоциация. Извършва се повторна аутопсия, не в болницата, където е извършена, и се очаква хората да се произнесат. Какво ще могат да докажат, все още е неизвестно. Но хората не трябва да спят. Защото в тази същата болница, предишната, за която говорихме, Иван Рилски, в последните години има стотици починали пациенти. Някой да разбра от какво са починали? Именно. Второ, дори да са активни, каква е гаранцията, че това, за което... проверката първо ще... Не, оставете проверката. Какво ще направи проверката? Аз не съм врач. Аз не съм врач. Как са сигурни, че действително ще бъде намерено възмездие? Аз не съм врачка. Значи министъра си е този, който да си извършва проверки всякакви. Той има и инспекторат, има и други органи, които могат да извършат проверка. Тая част нас не ни интересува. Мене ме интересува това, като представител на пациентска организация, това, което интересува пациентите, те да имат сигурност, че като избират екип, с тези камери, които седат, ще се разбере, че този е оперирал или не го оперирал. И като не го оперирал, да върне парите. Като не може да оперира, апропо, искам да ви прочета нещо. Какво пише в медицинския стандарт по неврохирургия? Неврохирургичен екип осъществява една операция от извършването на оперативния разрез до финалното зашиване на оперативната рана. Тоест, не може, както твърдат някои, да участва в повече операции, тъй като това е било дългогодишна практика, тъй като съответният там хирург, неврохирург, се включил само на определен етап. Няма такъв стандарт в България. А да бъдем така добри да спазваме законите в България. Тоест, не може, след като е започнала операцията в 8:30, тя продължава до 1:30. След обяд още евентуално да се извърши една операция, няма как този екип да участва в 3, 4, 5, 10 операции. По този начин, с тези камери, това, което се вижда, е оперативният екип как влиза в залата, вижда една операционна маса и вижда дали професор Бусърски и сина му седат покрай операционната маса и взимат пари или извършват операция. Дали извършват тази операция от началото до края, дали има проблеми. Още ще ви прочета по този начин, ако има нередност, случай какъвто вие цитирахте преди малко, съвсем елементарно може да бъде доказано дали е така или не е така. Нещо друго, което се констатира от предишния медицински одит, пациентите, изброени тук 3, с новооткрити онкологични заболявания, не са представени пред онкологичен комитет с оглед предявяване на по-тъчно лечение. Първа, какво е установило? Липса информирано съгласие или изобщо не е подписано от
5 пациента, което е нарушение както на алгоритъма за лечение и клиничната пътека, така и на Закона за здравето. Между впрочем, липсата на информирано съгласие у нас води само до административно нарушение. Във всички обаче европейски държави, къде сме тръгнали, води до административна наказателна отговорност в доста сериозни суми. Нещо повече. Дори да е подписано формално информираното съгласие, когато в него не описваме, това е член 89 от Закона за здравето, следва отговорност за това, че не е обяснил, че има възможно да получи усложнение, какви са те усложнения, какви са рискове и тогава да получи съответно. По повод, това още малко ще кажа след това, пациентите са подписали отказ от лечение, но липсва подпис на пациента, че е отказал отказ от лечение. Има и случаи, когато има плащане в счетоводството за избор на лекар, но очевидно не е избран екип. Тоест имаме плащане, ясно кой е екип. По повод на това, което мога да кажа за липсата на информирано съгласие и избор на алтернативни методи за лечение, ви съобщавам само едно решение, което е номер 362 от 3 октомври 2011 година на Върховния касационен съд, с което се оневинява един пациент за това, че беше инкриминирана жалбата му до министъра на здравеопазването, че е загинала или починала съпругата му на операционната маса в същата болница Иван Рилски, където опериращите завеждат дело за клевета за сумата 25 000 лева. Добре. Какво остава от тук нататък? Натам са ви насочени усилията, поне от това можем да открием от вашия разговор, поне въвеждането на видеонаблюдение, което ще изчисти една много голяма част от тези... Значи, какво следва? Ние не можем да предлагаме на администрацията какво да прави. Натам ли ще са насочени усилията ви? Това ли ще изисквате вие? Не, ние нашите усилия насочваме в една друга посока. Значи, в момента в парламента се приема закон за правата на пациентите. Там ние искаме да регламентираме не заради тази болница или за другата болница, дали да има камери, какви да са те камери. Защото ако говорим сериозно, на по-съвременните операционни апарати дори има камери, които снимат самия процес на операция и би трябвало това да бъде, след като това е университетска болница, за да може тези останалите 20 хирурзи, а не само 5, които основно оперират, и те да се учат. Като те не участват в операции или не са основни оператори. Тоест, по този начин ще се развие техния професионализъм. Освен това, трябва да се има в предвид, че не може едни пациенти да получават пътеки да бъдат оценени за по 2-3 хиляди или 10 хиляди лева, а други да бъдат оценени по 300. Лекарите са еднакво отговорни и отговарят, независимо дали това е операция на око, което е не по-малък важен отговор от някой друг хирургически проблем. Дали операция на ухо, дали е какъвто ще да е проблем, така че би трябвало първо да се прецизират тези пари от гледна точка на извършената дейност, сложността, рисковете, получените увреждания и още нещо. Когато говорим за избор на екип, това, което искаме и мисля, че министърът ще се съгласи, трябва да имаме реален избор. И професор Генчо Нашев скоро и в тази посока мисля, че подкрепи. Значи това, което наричаме в момента избор на екип, не е избор на екип. За да изберете вие екип, трябва да знаете доктор Хикс или доцент, професор еди какво си, колко операции е извършил, колко са успешни. Какви операции? Информиране. Разбира се. И тогава аз ще хода колко са успешни по вид. И аз, ако искам да ми оперира аневризъм, да знам има ли други методи, той владее ли ги, успешни ли са и чак тогава да го избера. И да бъда сигурен, че той лично ще ме оперира, за да търся от него и своята отговорност. Аз много ви благодаря, господин Талшанов, за този разговор. Винаги, когато говорим за правата на пациентите, като цяло за здравеопазване, винаги темата е отворена. Със сигурност ще имаме още разговори тук в студиото. Благодаря.